Добър вечер! През следващото денонощие над по-голямата част от страната ще се развива купесто дъждовна облачност. Главно в Западна и Централна България ще има интензивни краткотрайни валежи от дъжд, придружени от гръмотевици и временно силване на вятъра. На отделни места са възможни и градушки. Ще духа слаб до умерен, предимно северен вятър. Максималните температури ще са между 16 и 21 градуса. Над планините в Западна и Централна България ще превали и прегърми, като на височина над 2200 метра валежът ще от сняг. Ще духа умерен и временно силен вятър. На Балканите от север-северо-исток ще прониква хладен въздух. Над централната и източната част от полуострова ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност и на много места ще паднат краткотрайни валежи, придружени и от гръмотевични бури. Дъжд ще вали утре на британските острови и скандинавския полуостров, като значителни ще бъдат валежите над Южна Норвегия. Краткотрайни превалявания се очакват в Прибалтика и южните райони от Европейска Русия. Над Пиренеите, Франция, Германия и Централна Европа ще бъде предимно слънчево. У нас през следващите дни ще има повече слънце и ще бъде по-топло. В часовете около и след обяд ще се развива купеста облачност и във вторник на отделни места ще превали. Четвъртък и петък ще е предимно слънчево и температурите ще се повишат. В събота обаче вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще започне да прониква по-хладен въздух. Ще се развива купесто дъждовна облачност и в северозападната част от страната ще има валежи и гръмотевици. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!